Нина Радева е медицинска сестра в спешното отделение в Силистра. Ежедневно се отзовава на десетки сигнали. В последните дни обаче са се увеличили почти двойно. Забавяме се много, защото повикванията са прекалено много за един екип. Онзи ден имаше над 20 повиквания само за COVID. Освен спешната помощ, на ръба са и болниците в Силистра. Капацитетът на леглата е почти изчерпан, а медиците работят на предела на възможностите си. Повече от седмица. Наистина се сблъскваме с проблем, свързан с COVID болни, които стремоглаво, стръмно нараснаха като брой, че като че ли по-млади хора има засегнати. Разпространението е дифузно. Ние не говорим за групи, за огнища, които можем по някакъв начин да ограничим. Все повече заразени отчитат и в Русенска област. За последното денонощие новите случаи са почти 300, което е рекордно висок брой за последните 4 месеца. COVID-секторът в кардиологичната болница във Велико Търново също е препълнен. Да, категорично. Знаете, че и нашата област свети в червено с висок процент ежедневни нови болни, които се диагностицират с PCR, с антигенни тестове. Ние имаме COVID-сектор, който е разкрит още от втората вълна, от края на октомври-ноември месец. В момента сме пълни на 100%. В дом за възрастни хора с деменция в село Опанец има заразени след пълна поставена втора доза от ваксината на Pfizer. Те са се разболели преди да успеят да изградят антитела срещу вируса. По-голямата част от всички положителни потребители не са имали и нямат оплаквания. От тези 31 положителни потребители, 14 са били вакцинирани през февруари месец с две игли, т.е. с две дози. Като датата на последната доза е, на втората доза е 26 февруари. Производителите обявяват, че вакцинирането не предпазва от заразяване. Ваксината предотвратява хоспитализациите и то тежките хоспитализации. Тоест, дори да се зарази човек, това позволява леко протичане на заболяването. Всяка втора проба за коронавирусна инфекция в област Добрич е положителна.